Най-красива външна коледна украса на еднофамилна жилищна сграда печели Камелия Стайкова на улица Магда Петканова, 11. В категория най-красива външна коледна украса на многофамилна жилищна сграда печелят живущите на улица Георги Кисьов, номер 2, вход Б. Моля техен представител да заповяда на сцената. Моля представител на улица Георги Кисьов, номер 2, да заповяда за наградата. Сега е момента да дам думата Сега е момента да дам думата на инженер Георги Петров за приветствено слово. Уважаеми съграждани, скъпи деца, приятели, днес отново сме заедно на този красив площад, за да поставим началото на най-светлият и най-топлият период от годината – коледните празници. Това е време, в което нашият град блести по-ярко, улиците се изпълват с усмивки, а сърцата ни с надежда и доброта. Коледа е не само традиция, а усещане за близост, за споделени мигове, за дом и семейство. В тези дни си спомняме колко важни са жестовете на внимание, подкрепата към хората около нас и стремежът да бъдем по-добри. Тази година нашият град посрещна празници с обновена украса, с богата програма и с много инициативи, които се надявам ще донесат радост на малки и големи. Благодаря на всички, които работиха усърдно, за да може тази вечер площадът ни да грее така приказно. Скъпи деца, днес сме тук заради нашите усмивки, заради вашата искра, която прави Коледа истинска. Нека всички заедно отборим секундите и запалим светлините, които ще озарят нашия град през следващите празнични дни. Пожелавам ви здраве, мир, уют и топлина в домовете. Нека светлината, която след миг ще блесне на площада, озари и вашите сърца. Скъпи приятели, в тази празнична вечер сред нас има няколко малки рожденици, деца, чието усмивки носят същата чистота, каквато носи и Коледата. Днес те ще бъдат нашите специални помощници и символично ще ни помогнат в отброяването до запалването на светлините. Нека ги приветстваме при нас на сцената Стилиян Ивков Стоянов, Габриела Златкова Жеркова, Даниел Бориславов Петков, очакваме ви на сцената. Може би не всички са на площада,
но ние искаме да им честитим рождения ден и да им пожелаем да бъдат здрави, щастливи и да имат едно вълшебно детство, озарено от мечти и обич. И ето го моментът, който цяла година чакаме. Мигът, в който градът ни ще грейни с празнична светлина. Скъпи жители и гости на Раднево, готови ли сте? Аз ще дам сега микрофона на моите малки помощници и всички заедно ще отброим. Тони, виждаш ли? Да. Дава малко назад. Виждаш ли се? Да. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,